Здравейте хора, ще играем на Майнкрафт. Шести епизод. Добре, това го правим за 2 дни. И абсолютно не си спомням какви са епизодите. Това нещо сме го направили за 2 дни. Да, виждате, че тук леко нямам... Значи, не знаете колко пъти умрях. И... Да, и Буба. Умряхме. Пещерата и трябваше ни доста кол и айрон. И... Да. И ние направихме парк. Зоопарк. Да. И сега ще спим. Намерихме байоми, на къде са всичките други байоми. Значи, сега ще ви кажем как да дупликейтвате тези камфайерите. Просто ги чупиш. Да, ти получаваш две от И този зоопарк не е само най-нормални панди. Има ядосани панди, нормални панди, ядосани панди. Да, това са. И просто молим да се роди някаква панда с... Да, кафява панда. Тук, оле, то тук наистина си направи ферма. Защо това нещо стана по-черно? Защо това нещо стана по-черно? И сега, това видео ще направим лек мост, статуя. Да, ти там. Не. Стоп. Не. Защо? Защото това дърво е за... Значи, на този остров дървата са забранени. Чупене. Не, виж, нали за това ще правим този мост. Добре. Сега, къде си? Идем да чупа дърво. Сега пак са нужни много камфайер. Да, просто Къде? Защо са ти камфайри? честно, ясно. Добре, сега първо да намерим къде да започнем с мост. Ето тук. Първо ще първия ни стак, втория ни стак, третия ни стак и 44. Там ще правим моста. Не, там. Не, първо там или? Не. Ние ще го направим като кръстовище. Въжете няма да е такова. Мислите? Драма, защо? И този отиде на другия край на света, ви казвам буквалния смисъл. Да, и буквално се върна за 5 секунди, не знам някаква идея. И взе толкова много храна. Що? Яко.
Аз нямам храна, аз съм само някаква диня и роми. Папаржола. Обичам си, не. Да ги ям, нали. Айде, минус един стак. Ох, мале, кой пак пръдна, бе? Бях аз. Чули се на някой с разстройство. Оба. Да. Мгм. You are my Добре, направихме мост. Да, с друга страна не е моста. Това е само така за... 7. Да, съм се. Искаш един стак отново? Оле, на мене няма един стак пръчки. Аз едва имам. Аз имам само 3 пръчки. Тук имам стълба. Това е трябва да готова чистата. Единия път, когато съм крафал стълба, един път. Много лъжи. Не го убивай. Какво ни трябваше? Не чувам. Какво ни трябваше? Колко да си играе? Колко точно джуджитсу кайси си гледала? Гледаш екси. Това е реклама. You stupid. Овц. Мърш. Защо просто не минеш през моста? Като имаме... При моста. При моста чардар. Дай един стак да ски. Ето ти един стак да ски.
Вярно. Ти знаєш, кой е пич? Знаеш ли какво е пич? Да. А ти какво очакваше да кажеш? На български ти какво означава? Бого, знаеш колко камфера има? Колко? 41. Хора, той има 41 камфайра! Защо ти дадох един ста? О, не. Не. О, задара и ступен. Искаш ли тук да малко да походиш? Колко не боли? Ето виж, след това няма. И само малко на петички. Какво ти да? Само малко на петички. Не. Махни едно. Остане не боли. О, пак, не, даже да го бием. Сега какво? Тук правим повече емисии от България. Цяла България. Това не е велико. Значи. Нищо. Не виж кръкове. Аз не ми кръкове, хора. Ето ми Али лягай да спи. Но като ми деш кръка, какво да направя? Ти го няма, само Моля. Спри! В момента това ми яде крака. Какво? Ти ме ришиш на буби. Да. Опа. А баба, може само една да скам. Само, виж, Джунго Влог само един не може. Само един. Само един. На... Нещо да убия. На... Колко ще убиеш? Абе, чакай, чего има? На... Ма не бе, нужно ми е лог. О, лок. Абе, чакай, бе. Пада, остави ме на... Ти съм, сега ти казвам. Мога да те оставам 67. Аз много обичам Сиксили. Аз много... Маши, скочих от стълбичката от третата стъпенка и умря. Третата стъпенка и умря. Вижте колко малко му остави. Падах от третата стъпенка. Като... Ами, ако не спреш да минаш през това, през това нещо, може и да стане. Ма не, аз скочих от тука, ще направих и умрях. Да, разбираемо е. Да. Къде ти е камък? Искаш ли да ти го дам, а? Да, пак къде е камък? Хей. Сигурно.
вода да копая камък. Ами да, аз правя мост. Е труден. Виж, този мост е толкова труден. Виж, си можеш да направиш само това нещо. Се мърда. Eat my food. Баба. Не. No добре, баба, готов съм. Шамо. Са. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Добре, сега ли какво постоянно да си Изток. Калина и 12. 2, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Това да стига. Край да стигне. Това нас. Добре. Баба, ела. Сега точно не мога. I'm a bad boy. Bad boy. Аз съм чеда. Не. Не съм се лъжеш. Юравица. А? Баба, ела, скочи в тази дупка. Отдолу има вода. Не съм много сигурен. Да скачам в тази дупка. Не бе, ето я там беше. Да знам къде е тази дупка. Не бе, не в тази. А, къде е? Не, е там. Е там. Е там. Долу има вода при мен. Не. Не. Ето, идвай. Аре да скачи спокойно. Не много дълбоко ще оцеле. Виж, не съм чак толкова тъп. Значи... Скочи ли? Не съм скачал. Не съм тъп. Ачу. Аре, отивам. А, баба, я искупай, има един стълб от такова.
има един изстрелков, как се казва. Там. Я виждам. От каблото. Да. Я го изкопая едно надолу. О, може да спира. Не. Нямам кирка да ти кажа. Да, виждам, че имаш. Ева. Чапа, чапа, чапа. Абе, ти нали виждаш? Нали ти виждаш този мост? Може ли? Не, не мога. Ще заможе. Може ли да сложиш... Ти да, може. Не, може да сложиш и ти. Да служи крила. Ограждение, да не падаш. М? М? Що? Ау! Виж, имаш ли такива? А, давай! Это брат прави. Ей. Добре, сега ще можеш ли да го оградиш? Само тази... М? Добре. Добре. Не можеш ли? Ще махнеш ли или няма? Какво си направил? О, не, аз ги махам от тук сутрин. Добре, само ми дай въобще. Ще ти ги дам, успокой се. И ако правиш още едно. Щупа 4 щака да го. Добра съм. Тя тези ги чупи. Веднага. Дама да те попитам. Къде ни отиде целият къбълстон? Да, това и аз искам да. Целият къбълстон. Бобо. Да, защо ти мен ме питаш? Или аз теб да те питам. Добре, това да е и двамата да хванем къбълстон. Ето. Баба. Копавра.
Бобо, ела ми в Secret стажа. Бобо. Не. Абе, ти, нали си купал това цялото? Това е Secret стажа. За... Май съм много сигурен къде идва. Отиде. Май съм много сигурен къде отиде от целия кабустона. Оля? Какво беше това? Дали намери Айрон? Чай да напомня, се ти казвам. Аз сега забелязвам. Абе, не мога да виждам нищо. Лек проблем. Леко сме. Чайно, колко камък имаш? Къде си бе? Аз се... Аре, бе! Аре, бе! Ти сега ми взема всички айтеми. Не, моя инвентар е пълен. Моя инвентар е пълен, ако не знаеш. Аре, бе! Аре, бе! Аре, бе! Сега вижда всичките айтеми. Аре, бе! Хайде ти! Сега ми дай нещата, ако дяволите. Оля, нема ти ми взе се кабусон. Къде си? И ми взе армора. Абе! Аре, бе! Ще добия в истинския. Не, там строиш дух. Кое е това? Здравей и чао. Ти така ме лагиш. Само променя дума. Аре, бе! Абе, чакай, бе! Не, ме ми лаги жестоко. Ме ми лаги жестоко. Знаеш ли каква е причина да ме убиваш? И аз буквално те оставям без мисъл. Добре, хора. Да, бе, ето, Бобо. Къде са ми всичките неща? Ето, Бобо, давам ти. Успокойно. Как ти е, бе, ей? Лугер.
У мен ме уби сега пък. Защо ти ме уби колко пъти вече? Аз ти дадох. Знаеш какво? Не ми пука. Сега като Да, вземеш... бе, и на мен даже ми лаги. Аз не мога да си взема нещата. Крипър, крипър! Да, аз какво мога да направя с това? Мен така ми лаги, че... Да, на мен така ми лаги. На колко пъти ще ти кажа, че ти лаги? А? Къде ми щита? Дай щит. Дай ми щита! Връзка! А това не е моят щит. Това ми се пък моето. Искаш ли да стана там? Да, само да ми я дадеш. Да, я и изчупите кафе. Сега. Да отидем за камък. Не ти отиди за камък. Ти за камък. Добре ми показвам. Ма аз имам кирка. Аз имам кирка, ти не се. Моля. А? Окей. Съм 7 само. Аз съм само 7. Моля. Не е нормално. Свържено. Чай, не оставам. Изхвържа найдам. Ще ми обясниш ли тази спомена? Добре. Кажа му къде, защото тук има... не че ще има. Ма зачем има майна тук? Моля? Evo slед, evo. Ох, че си имал за 100 време отнема. Добре, така да се поговорим. Аз ще отида до туалет. Окей. Пардон,
Dobra. Ще сме готови. Аз се чудим къде отиде целият кабел в този подял. Така. Ще ми е много чудо. Къде отиде целият кабел, нали? Не знам. Добре. О, не. И... Така. И да, ще се един стига. Сега. Аз имам задача също. За един час добре. Не. Не писа на гет. Не писа на гет. Доста трудно е. Това не те прави, че можеш да ги решиш. А? Вероятно, но не чуто. Да, кажи. Но... Ами аз се надявам да направиш това повече кампариче. Не е спокойно. Расизъм. 400. Ще го направиш, а? Това не е много добър отговор. Nickelodeon. Да, ясно. Съм гледал Nickelodeon вече 5 години. Да, да, Е? Ама аз го гледах, аз си гледах телефон. Мой якото бата. Не забравям се. Добре. Това не се получи чак много добре.
Добре. Нали двамата имаме крафтинг тейбъли в инвентара. Да. А че ти? Yes. Това е важно. Официално моста е завършен. Как? Абе ти колко пажина имаш? Ще видиш. Напиши това. Не. Или по-нататък. Ще видиш. Каза. Абе ще видиш. Много яко. Не приемам. Трябва да знам. За асансьор. Ще напиши си. Просто ми дай, ще видиш. Пагина или тези отпадъци? Пажина. Пагина вече малко не мога. Е. Все пак пагина. Нали кобор? Не. Като пажина от... Аз който се казва пише. Да. А, това вече. Ама как ще го направи? Още малко ни трябва. Добре, тогава вече няма да спя. Няма да спя. Просто ни трябва да спа. Да. Ти имаш ли? Ти колко имаш? Тогава лови риба. Разбирам. Дървото няма слабост. Ми добре. Благодаря ви за гледането. Моля ви се, лайквайте, абонирайте се. И довиждане.